И коста хора, ние сме трета част на байкарите от Ловеч. То път само да споменем, че не сме с Петрон, както другите две части на Стратеж и на вилата на баба и дядо само. Но тук сме с Братно, където сте го виждали, който е в първото ни видео, а именно ванката, ще ви го покажа. Но само да споменем, че вече ние сме сега на Бабакович на Ром Петрола, на градинка 2, както го наричат. И след тук ще ви покажем какво правим. Всеки ще вкача първия скок, после втория и после ще отиваме на Бабакович да ви покажем другата. Какво може там да направим с Бабакович? Много неща ви покажем, но да. Това ще е за клипа, да ви покажем и нашия камерист Ванката, който нали, го казах, че сте го виждали. Това е той. Нали? Да. Скачаме. То първия скок, после той. Първо съм аз, после той. Също е с другия малкият. Той е по-малък, но той е някъде 4-5 крачки. 6-7 крачки, окей. И да, то някакво да ви спойлвам. Това ще айде до... Не знам до къде. Сега ще видите първо как аз скачам. Хора, да споменем, защото сега бях аз. Трябваше нашия камерист Ванката, да ви казвам, че да не го хейтите в коментарите, защото той е на 9-8 години. Във втори клас, сега завърши втори клас, айде сега, моля ви се, без хейт. И да знаете, че той е мой да не го хване. Ма за другия съм сигурен, че ще го хване. Айде сега ви покажем как той го скача. Айде. И хора, сега скочихме първия скок, който беше тук е най-голям. И сега ще скачаме втория скок, ето тук всеки от двамата го може, няма какво да спълваме. Може ще получим да е много по-яко и за вас, докъдето можете да видите, защото ние скочихме първия скок, скочихме и този, но сега като го скачаме този, ще е само този, няма да е никакъв друг. Да! Айде! Хора, сам съм. Сега бях аз. Не знаете какво ще е се. Именно, че ще е той. Там някъде са вече. С Или за да го скачи. Който той не е много малък. Тук няма смисъл да го скачаме. Надявам се да ви харесва клипа. И ще ви кажем и накрая. Сега е той. Айде. Няма нищо! 3, 2, 1, пускай. Хора, това беше от клипа. Надяваме се да ви е харесал. Ако искате още едни такива части, как караме в Бабакович, защото не ви показахме на по-горе, а пък на по-горе има много по-яки скокове. Няма. Затова може да се абонирате и чао!